Плевен посрещна Деня на храбростта и българската армия без нито една инициатива на държавната изпълнителна власт пред 86-те войнишки паметници в областта. Почитането паметта на загиналите бе оставено единствено на гражданската инициатива по места. Властта отсъстваше навсякъде. Жалко е, че такъв голям празник се чества по този начин. Без присъствие на официалните власти, без присъствие на войската, на армията. За съжаление, отношението към ветераните, точно хората, които са си дали здравето и живота за тази държава, показва какво е отношението на държавата и към точно тези празник. За съжаление, като няма наборна служба, всичко това трябва, не мога никой да се накара да дойде тук, понеже това все пак е неприсъствен ден, почивен ден. И за да се накара някой да дойде тук, тия хора трябва да се заплати и да имат някакъв интерес. Единствените, които почетоха паметта на загиналите във войните за свободата на България, бяха членове на патриотични организации и сдружения. Липсваше и обичайната в такива случаи гражданска инициатива. Властта забрави в този ден, че не само е стопанин на военните паметници, но дължи почет и уважение към паметта на загиналите.